При нас се крадат акумулатори. Не мога да... Много хора съм контузил, така да кажа. Сега не могат да ходят, колички са и така нататък. Много хора, нали, са направили веднъж грешката да ми откраднат акумулатор, но няма край. Няма край. Аз си свикнах да кажем с това, нали, че ми крадат акумулатора, което също не е хубаво. Така да свикнеш и да се примириш с кражбата. Не е много хубаво, но да кажем, че нямаше избор, нали. Преди една седмица пак ми откраднаха акумулатора и за съжаление не видях кой точно е, така разминало се. И от тогава си търся акумулатор. И един ден дъщеря ми, аз имам доведена дъщеря, преди много години в кръчмата, нали, с приятели играхме на една игра, кой ще издържи най-много на удар с брадва, стъпото, нали, на брадата в главата. И аз вече след това пихме много, нали, и като се събудих, някой ми беше довел дъщеря и така си имам доведена дъщеря. И тя, нали, готви, чисти, пере, глади, нали, домакинската работа. Понякога, нали, ако съм много изнервен, ако някой ми откраднал нещо, нали, крещя, но не посягам, нали, никога не съм бил, да кажа. И тя така, понеже тя обича електронните неща, има свири на електрона, на електрическа китара, искаше да учи електротехника, с електронни подписи се занимава, подправя, нали, за да носи пари в семейството. Пуши електронна цигара, има си електронни електрически играчки. Понякога са ме хващали в стаята с електрически играчки да си играе. Тя вече си е 13 годишно момиче, нали, има право на това. И тя ми казва, татко, тук в интернет видях един онлайн магазин, MaxCar.bg, там продават акумулатори, ефтино ми се стори. Аз гледам, нали, наистина ефтино. И викам, пък мога да излезе нещо, най-вероятно са някакви мошеници и кръци, обаче да видя се пак. И не знам, защо се доверих на дъщеря ми, аз по принцип нямам доверие, защото ми е доведена дъщеря. Всичко доведено е чуждо, в крайна сметка. Колкото и да си ми е дъщеря, тя е доведена и чужда дъщеря. Някой друг е раждал, някой друг, нали, е такова майката, нали, и така нататък. Не съм аз, нали, не мога някакси да има част от мене, пък и това не е гаранция. Както и да е. И аз си се доверих, нали, на дъщеря ми, гледах там, нали, на телевизора, на компютъра, натисках някакви кошнички, глупости, всякакви, пълна неразбория. И имаше, добре, че имаше телефонен номер и реших да звънна, нали, да си говоря с човек. И се обади някакъв педал. С педалски глас ми говореше нещо. И аз казвам, виж сега, аз искам да купя акумулатор за колата. Той каза, чудесно. Каква ви е колата? И той каза, и аз му казвам, не знам какво те интересува, каква ми е колата. Айде ще ти кажа, Мазда, зелен, металик. Друго нещо те интересува и ти така, да, адреса. Аз се усъмних сега. Значи колата, каква ми е адреса, ключовете от колата къде са, какво има вкъщи, ще ми пита още малко някакси. Пита го да му обелее чице, като дойде на гости, винце да му сипали, какво още иска, нали. Той вика, не, просто искаме да пратим куриер. И тук вече нещата така грозно ми прозвучаха. Куриер. Куриер? Така български корен някак си като има, защото надали корена е иер. Това ми звучи по-скоро като френско окончание и мен си представих френски педал. Пиер, куриер. И си представях как идва някакъв мазен френски педал с акумулатор и му отваря дъщеря ми и си представих грозни неща, които сега няма да ви ги споделям точно какво си представих, но си представих много грозни неща. Тя не е акъл от една седмица. Изобщо много гнусни неща си представих. Казах, не, вижте сега, куриер не ми пращате, защото сега за да един акумулатор да отглеждам внуци и такива неща и да стават се катлуци, нали, не искам. По-добре не дейте да пращате куриер.
защото днеска съм решил, нали, просто да няма агресия. Разбирате ли? Дайте ми адрес, аз ще дойда. И ми даде адрес. И аз тръгнах за магазина. По пътя стигнах там до Пирогов. И аз се реда, нали, за напред. И едно хубаво Ауди, нали, скъпо, нали, газарско Ауди, тръгва, нали, уж за наляво, където има по-малко коли. Аз се реда на тая опашка, където са, дали, 20 автомобила, примерно. Той тръгва, нали, двете и аз вече тръгвам към светофара и той иска да влезе и ме засече, нали. И това страшно ме изненада. Просто си представих как този човек ми краде, нали, от времето. Крадец на време си представих как трябва да бъде наказан един крадец на време. И го настигнах и го засяках. Излязах от колата и той явно видя, че съм леко, нали, ядосан и тръгна, нали, назад да бяга. И аз взех брада в колата си, държа брада, ако със всеки случай нещо ми потрябва. И си я взех брадата и му спуках първо гумата. Дясната гума спуках. И след това му натроших джама да не може да върви, да гледа, нали, на къде. И той спря и отвори вратата и викам, а така, машкар. И излезе една жена, хубавичка така, с кожена дрежка някаква си беше взела. И аз викам, сега жена е, няма да я удрям, обаче не издържах. И с всичка сила давах в носи и го спасках, чу се пук, и целият цъфна. И тя падна на земята, дори нямаше време да крещи. И аз се бих, тогава ми причерня и бих, в главата удрях, чупих крайници, първо с брадата, после хвърлих брадата на страна и удрих и гледам докторите от Пирогов, гледат и потъркват с ръчички, защото ще имат много травматологията, ще има интересен случай, разбирате ли? И че ще имат да си правят, да шият, да слаждат кости, глави, много интересно ще им бъде. Интересен пациент ще си имат, нали, хората в Пирогов. И тогава се освестих. Как, бе? Аз бях решил да няма агресия, бе. Празници се стига, че става агресия. И се сети, че мога да има и детето и в колата, и погледнах колата да видя да няма дете, нали, да не някаква травма и да се бие в главата след това силно, че съм такъв идиот, нали. Обаче нямаше дете за мое щастие, нали. Имаше един мъж, който явно и той и е бил набрал, защото не излезе да защитава. Ми гледаше така и аз, как си пич, нали, той нищо не отговори, махнах му, казах му, нали, весели празници и си се качих в колата и дойдох вече в магазина. Леко изнервен, нали, не бях съвсем изнервен, така да кажеш, обаче влизам вътре, тука и няма магазин. Има някакви хора с някакви шалчета, не приличат на хора, които продават масло, разбирате ли? И акумулатори не приличат на педалчета, разбирате ли? И отидах все пак, викам да не види нещо да съм объркал, нали? Отидах и ударих един, нали, да знае, да няма някакъв проблем да не става. И го ударих в лицето. И той тръгна да бяга нещо и аз му казах спокойно с мога и се разсмях и той се разсмя, нали? И видя, че всичко това, нали, на шега съм го ударил с всичка си в лицето. Това магазин не става за нищо, знаете. Да. Скапан магазин. Както и не. И такова. И му казвам сега, слушай ме внимателно, искам да купя този акумулатор, който ще 42 лева. И това педалче ми каза, ами, съжалявам, няма да го продадем, защото ви е малък, няма да ви стане. И аз викам сега, той на герой се прави, че така му обижда. И само бих шамар. Нищо друго не му правих. И го щипах в бъбреците. Да. Само болка да му причина, лек. Нали, да не е до щупване, да не се стига до такива травени тежки. Но как ви са? Какво ми става на мене? Ти не си това, който ще ми казва. Искам го толкова акумулатор и така, но виж, нещо не си ме разбрал, извинявай, и почна да ревера. И мен ми стане мъчно, викам сега, виж, какво правя? Хората плачат, защо трябва да има страдания на този свят. Дай да го чуя какво ми иска да ми каже и той му обясни, че всъщност акумулаторът бил малък и на моята кола няма да просто ще го смена и ще го изхвърля този акумулатор и няма да ми трябва, разбирате ли? Аз си викам и се удрях пред него, се удрях да види, че се му наказвам за това, че съм му направил беля, нали?
прекалих малко, усетих се и извиних му се на човека. И му каза, добре, сега нямам пари да си купя по-голям акумулатор, дай ми примерно литри 200-300 масло, че когато харчи много. И аз дълго време карах без масло по едно време и сега много харчи масло. И той вика, имаме оригинално масло по литър и по 5 литра в туби, нали. Те са запечатани. Аз му казвам, виж само, човек, аз съм бил магазинер, нали, всички са били магазинери и знаем, че това с оригиналното са глупости някакви. И не ми излиза с този номер. Аз знам, че сте мошеници и то си личи, нали, педали мошеници, това е грозно по принцип, нали, обаче просто там откъде го сипвате, нали, в тубите маслото, оригиналното, нали, къде го сипвате в оригиналните туби маслото, и там ми сипи, в едно шише ми сипи 2-литрово, примерно тоник, нали, ми сипи литър и 200 масло, да си нямаме проблеми. Така, ама нямаме и аз тогава вече си го бих жестоко, наказах го за това, че ме лъже. Аз мразя лъжците и кръците, много им мраза. И той ме разбра, човека, и отвори там, той каза, нямаме такова, айде, нещо ми умотаваше и отвори една 5 литрова. Тубата ми сипа, нали, в 2-литрово шише. Кило и 200, кило и 300 ми даде, нали, да не го бия. Не искаше и пари, ама аз му дадах 3 лева, нали, да има да се черпи кафе да пие. Така че, в крайна сметка, нали, виждате, че хората може и без агресия или поне с малка агресия, нали, да си вършат работата както трябва. Не, че този магазин е кой знае какво. Вижте, той на нищо не прилича по принцип. Малко магазинче, а пък иначе се правят на големи арбапи, все едно имат сумата и стока. Как ще побереш в 10 квадрата, как ще побереш те там акумулатори, части за автомобили, масла, чудеса. Как става в това нещо? Кое по-напред? Те 3 човека вътре се гъчат. Къде ще сложат акумулаторите? Това няма мошенници, нали? Ама викам, айде няма. Мислих да им труша витрината. Имат си хиксче, приятно, хубаво, да се нацелиш точно в средата, да им струшиш витрината и ако някой излезе, нали, да го фанеш и с стъкло от витрината да го нарежеш хубаво по лицето, да знае друг път да не излиза така. Мислих си, нали, да им хвърля, примерно, бензиновка да затворя вратата и да залоста отвънка да изгорят те педераси вътре живи да горят и да крещат и аз да се наслаждавам на писъците им за това, че съм унищожил мошенници и нещастници, разбирате ли? Мислих си ги тези неща и ми носеха и дори удоволствие, като си представях как паникьосани педераски речица на витрината гледат и искат помощ и аз не имаме, давам тази помощ и се наслаждавам как горят, разбирате ли? Обаче си казах, добре, какво би донесло това? Нищо. Освен удовлетворение, нищо друго. Ще страдат братята им, сестрите им, доведените им дъщери и синове. Те ще страдат, разбирате ли? Защо? Защо празник е? И това исках да ви кажа. Преди да се наслаждавате на агресията си, опитайте се да не стигате до там, да не стигате до нея. Това е моето пожелание към вас. От нас трябва да дойде. Ясно, че е скапана държавата, че и времето е скапано, и то квартал е скапан, и покривите са скапани и текат, и стълбището е скапано, и небоядисано, и мръсно, и улюпено, и къщите са скапани, и искат нужда от ремонт и от много пари. Да, ясно е това, но не бива това да... Трябва да сме добри въпреки всичко някакси. И аз съм на път да стана добър един ден. Правя крачки за това. Как си педал? Смея се, ама сега ще няма му смешно. Смешно ли ти, а? Весели празници, бъдете по-добри. Човек може и с малко агресия да се чувства добре. Не е необходимо, нали, на всяка цена да смажеш, нали, кръците или там, който те дразни. Ясно е, че в тази страна тя никога няма да се оправи, защото политиците са виновни и всичко, нали, ни е виновно. Но така, ние ако малко се променим, да сме по-добри, ще бъде по-добре и за всички. Така е, от известно време това ми е тема, така
каже и си мисли, че това е пътя. Ние малко да се променим. По-малко агресия, повече така да броиш копчета, така дядо ми казваше, да си преброиш си копчетата и да ти мине. Аз трябва да имам 200 копчета да ми мине, ама и с 10 така малко да отмине. Така че това е. Весели празници!